Здравейте, аз съм Ваката 2005 и заснемам първия си видеоклип. Дано да ви хареса. Видяхте ме, както предполагам, на камерата. Сега ще игра FIFA 2015. Започвам с Play. Избирам Quick Match. Аз съм My Team, където пише. И ще се бия срещу Bristol City. Тук ми предлага да си сменям противниците, да си сменям играчите, в коя позиция да бъдат и така. Това е за играчите ми. Тук ви дават, ако искаме да играем матч срещу тези истински играчи, или да ги симулират в Quick Simulator. И това е. Избирам Play Match, Casual и Classic. Classic е класически, а пък Casual е трудно. Аз винаги избирам на трудното. И заради това да ви кажа, аз съм с зелени костюми. Играчите ми са с зелени костюми, а вратаря ми е с черен. Ето сега започвам. Сега мога известно време да не ви говоря, ама трябва да игра. Сега чапаскам и се започвам пас зад. Не, бе. Сега трябва да отида да вкарам. Ама сам. Не! Uno de los equipos se lleva toda la gloria y el otro se va con las manos vacías. Atención, vaya, el asistente ha levantado el banderín, pita fuera de juego. Сега трябва да... Ето сега ми дава да изгледам клипа си. Така. Сега нещо ми взех топката и аз си ми я отнех пак. Трябва да спринтя, защото трябва да бягам, защото нещо ми се бърка. И тъп вратар. Вижте колко е нагъл този вратар, нали? Оле, започвам да съм малко с моите играчи. Къде? Бах си смутан. И изкарах топката в тъч. Може ли да споря за малко така? И продължавам заснемането си. Като се връщам в игра. Още никой не е отбелязал гол. Малко е трудно да се отбележи с гол. Особено на Casual. Тя са много добри. И сега шутя. Хванах топката. Има фаул за мен, но няма да могат да шутят направо към вратата. Трябва да подадат. Така и направиха. И не можаха и ес. Леко. А той. Ahí está prohibido, no se puede perder el balón. Sin duda podrá definir. Me da la impresión de que se ha dejado amedrentar por el portero, que estaba defendiendo muy bien su posición. Va, много яко. Не ми я вкараха. Сега трябва пак. Много силно се изшутя. Да се пробвам. Което не можах да го направя. Но пак.
balones. Равенство имаме Abandonan el 0 terreno del на... juego А, не. al final del primer tiempo con empate a 0 en el marcador. No te quejes, Manolo. Es normal que haya un marcador tan bajo al descanso. А En la смениха primera се parte casi no полетата. hemos visto ocasiones. Vaya rollo. Трябва да си защита Reacciona bien en полето. defensa. Вижте как им я взе. Кой ми я изшутиш, ай, майката. Los delanteros no le quieren hacer daño al portero. То път се престарава този вратар. Empieza el juego en corto. Майка му путката. Pase bien trabajado. Este es el instante para marcar. Език. Сега има корнер за тях. Че моят вратар е малко скапан. Tiene un especialista en la esquina. El portero Както tiene аз miedo a la обичам да ejecución del наричам вратар córner. си охрана. Много обичам. Не. Чакай сега да се Es пробвам como Gary да Cooper вкарам. solo ante el Защото peligro. не сме вкарали. La pega. Никой Qué не е buen вкарал. delantero. Buen intento. Изобщо Con няма да decisión. се No era вкара. un mal disparo. Ако няма още Se 10 hace con или la 5 bola. минути Recuperación tan продължение extraordinaria. и доспи, ще съм английския хран. Така. Qué maravilla es el И piloto ето ме, más rápido ето del ме. mundo con un balón en los Тръгвам pies. и шута! Защо натам? Yes! Гол! Имам гол за мен. Никой не може да ме бие. Sí, señor. Los locales se estrenan y no hay más que escuchar. Така обичам да се кефа. El pase es bueno. Като ме изритах. Но нещо... Le daba igual su integridad física. Lo importante es que el disparo no llegara a la portería. Qué bien lo ha hecho ahí, justo cuando la pelota se Айде сега marchaba. трябва само да задържа Hasta que no топката, sale да не fuera, се sí, вкара, le puede reclamar el за да може esférico. само No че creo que разигравам. sorprendan al portero desde esa distancia. Ще мога възможно най-скриво Ahí está el final del и partido. Y печеля. habrá que esperar al encuentro de Ето vuelta al ме marcador мене aquí. El зелено. partido se ha definido en Ето términos ме de calidad, no de зелените. cantidad. Y Така, eso es precisamente lo que завършвам les ha първия sobrado. сериал. Bueno, Paco, no creas que vas a escaparte de la próxima retransmisión. Continue. И ето. И така приключва моето видео.